Поредния ден. Поредния ден на разрушението ми. Не знам. Изтеглих пак и пак и пак и пак. И не виждам край. Край в това. Толкова пари взеха от мене, па нищо не даваха. Не съм сигурен как въобще мога да се върна в реалността. Психически вече съм нестабилен. Виждате ли какво причинява хазарта? Загуба на нестабилност, агресия, унижение, саморазрушение на самочувствието. Всичко. Лошо. Недоспиване. Търсене. И няма ефект от управията. За съжаление, не знам какви судеи трябва да са. Нямам начин да се оправя вече. Всички си минаваме покрай този път, но за по-малко от 6 месеца аз се унищожих изцяло. Изтеглих толкова много кредити и всичките дават и дават и дават. Даже не питат защо. Въобще не разпитват. И 12 000. Само за една седмица съм изтеглил 12 000. А преди това още 9 000. По предишния месец още 18 000. Не мисля. Тук що